Здравей, Кити, много се вълнувам. Аз също се вълнувам да ти видя. Кажи какво искаш да направим и двамата. Кажи. Никога не съм си представил, да, че ще се видим на живо. Аз също не съм си представил, ти ти такова нещо направо. Поздравявам те, невероятен си. Много те харесвам, наистина. И аз те харесвам. Огледалце, огледалце. Кажи ми, ние от двамата, кой е по-красив? Молим си, кажи ми. Аз ли те, кажи, кой е това? Искам да кажа, че много те харесвам. Чекай, да, ти разбирам, ти разбирам. Много те харесвам. Ай, говори по-нормално, моля ти се. Аз като визия как съм? Чудесен си, ти си най-красивия. Точно така, не искам да ти кажа, така и аз като те гледам, направо едва се сдържам емоционално, разбираш ли ме за какво ти говоря? Защото ние с тебе сме като две капки вода, представиш си? Докато аз съм по-дебелата капка. Малко, ти си съвсем малко по-дебелата. Разбира се, че така. Кажи ми сега. Кажи, какво ти кажа? Как ти обраха колата? Спокойно, искам да се вълнуваш. Не мога да не се вълнувам, като те чакам. Чакам, чакам. Твоята емоция ме заразява, не мога да не се вълнувам. Не пригавай, можеш да ме изревеш, разбираш ли? Не мога, дай да спреме. Бъде спреме. Билата ми количка, защото билата ми количка, представи си една кола, обраха я, значи чук алармата, ти. Слязох долу и гледам някакви отварят колата. И аз ти... така направих. Ме, що се радваш? Не се радвам. Аз викам, какви сте вие, бе? Те викат, ние сме каратисти. Викам, ми, какво чупите тогава? Ето ви ключовете. Тежко. Какво ти взеха от колата? Всичко. Но според мен тия крити са пълни извратеняци, да знаеш. Защо? Защото, господин Титка, ти знаеш как прави слушалката? Левски и ЦСКА бяха ми взел целото DVD от колата. Разбираш ли го тази? Разбираш ли, питат на тези, които говорят? Разбрах, че са ни взели и баскетболна топка. Какво? Баскетболна топка са ни взели. Само топката ни споменай, моля ти се, топката ни дей. Милата ми оранжева топчица. С малки шарчици. Болно ми е, защото ни откраднаха топката, която ми беше лично от Майкъл Джордан. Разбираш ли от този? Той ли ти подари? Моя? Той ли ти подари? Не. Откраднах му. Не мога да повярвам, че можеш да правиш такова нещо, такъв добър човек. Значи не съм, така се чувствам толкова неловко, откакто веднъж се засякох с Прийст, Лодърдел при писуарите. Вей! Ти си го виждал директно. Виждал съм, разбери се. Нали това голямото? Да, голямото съм го виждал, да знаеш. Ти е топло малко. Топло е. Що си взеха оки? А защо съм с три? Дум, чакайте, дум. Не, има нещо да се различаваме. Но нещо малко се различаваме. Титка, много си сладък. Много си сладък. Титка, ти си човек на спорта. Та. Не мога да те попитам, според теб, националният отбор по футбол ще се класира ли за световното в Бразилия през 2014 година? Значи, аз това се чудих този ден, даже питах селекционера Лил Пенев. Викам, Любче, какъв е шанса след две години нашите футболисти да се класират за Бразилия? Един сън каза ми, Люба, е шанса да ги хванат с 9 кила кокаин. Виж ли? Това е единствен шанс. Титка, ти си много емоционален. А също ти? Всеки ден ли плачеш? Значи, наскоро се бях нахванал, така се бях хванал на бас с жена ми, че няма да плача един месец. Условието беше следното. Ако се разплача, ще ги водя на почивка в Малдивите. Издържах 30 дни, 31-я жена ми така да вземе да ми пусне по телевизията, как умира, умира Али Реза. А, я ще плача тук. Представете се, уважаеми зрители, стария Али Реза, с малките си мустачки, децата го съсипаха направо.